Казвам се Павел Атанасов и съм един от собствениците на Smugglers Diner и част от The Smugglers Collective. Най-характерното за Smugglers Diner е, че искахме да пренесем в София атмосферата и храната от традиционните американски дайнери. Това са ресторанти с над 100 годишна история, които са характерни за щатите, с дългите си салони, с традиционните сепарета и с съответната кухня, на която ние сме големи фенове. Искаме просто и в София да направим един такъв ресторант, в който да съчетаем една хубава атмосфера, хубава музика и страхотна храна. За един добър бургер най-важното разбира се, съставките, те да са възможно най-пресни и най-висококачествени и на първо място месото. Едно хубаво месо, приготвено по подходящия начин, съчетано с правилните продукти, прави наистина от един бургер наистина едно ястие. Винаги измисляме нови неща около даден продукт, ако ни хареса, ако искаме около него да завъртим нещо и да направим един бургер около даден вид сирене или даден вид зеленчук или даден сос. Оттам тръгваме, от един продукт тръгва всичко това. И си поставихме за цел и да експериментираме колкото се може повече с вкусовете и с бургерите и затова направихме традиционния вече Burger Night, в който всеки вторник вечер предлагаме един нов бургер.